Сега ще поканя следващата ми гостенка Евгения Пеева, която е представител на сайта bgstudent.eu. Здравей! Заповядайте. Ние разгледахме вашият сайт и наистина много ни хареса. Ти също си учила в чужбина, нали? Да, съм учила в чужбина, не в Европа, но в САЩ. Най-често задаваните въпроси в сайта какви са на хора, които искат да кандидатстват в чужбина? Мисля, че обикновеният горещ въпрос е къде трябва да отида да уча, какви са изискванията за да уча там, как да избера специалност и вече идват следващите въпроси, свързани с това как да намеря жилище, как да се финансирам. Обикновено хората първо искат да разберат въобще къде е моето място в чужбина, ако реша да уча там, и след това как мога да се издържам и как да се уредя съвсем практично в тази обстановка. Да, понеже ние много на тъгъдък естествено направихме уж целият този избор. Той естествено, че за семействата не е такъв, но най-често оплакванията от какво са във вашия сайт? Мисля, че често има оплаквания за това въобще как човек да се ориентира в правилната обстановка. Аз не съм сигурна, че хората се оплакват толкова, колкото те задават въпроси, за да разберат как да се ориентират в новата ситуация, как въобще да достигнат до нея, къде могат да намерят отговори на своите въпроси. И аз като човек с опит, учейки в чужбина, до сега съм намерила обратна връзка от мои състуденти или хора, които вече са минали по този път, като най-полезна. Просто защото е полезно винаги човек да има различни мнения от различни хора, минали по различни пътища. Както Бистра спомена, всеки път е индивидуален, няма една такса, няма едни разходи. Общо взето, за мен първото нещо, с което човек трябва да е сигурен преди да поеме стъпката да отиде да учи в чужбина, е защо искам да отида да уча в чужбина и какво ще спечеля от това. Точно така. Сега, обаче аз понеже казах, че точно при вас прочетихме и някои негативни мнения, искам да ви прочета нещо, което прочетахме по повод една консултантска фирма. Цитирам. Значи, здравейте, прочетох във вашия сайт за разни възможности, току-що взех TOEFL, разглеждам университети различни и дори не подозирах, че фирмата, към която се обърнах, няма да й кажа името на фирмата, естествено, всъщност е създадена само за да ни вземе парите. Например, когато отидах при служителката, подадах си документите според това, което те са ме посъветвали и така нататък, тя ми каза: и като ти излезнат резултатите, веднага ела да ни ги съобщиш. Изглежда ми все едно. Аз съм си намерил университет, аз съм си се явил, всичко. Те са гола вода. Това казва това момче в този сайт. Опрекват ви, че наистина много фирми консултантски взимат, не вас, нали? Консултантски фирми, които взимат просто парите, а не се интересуват какво Аз не знам какво разбират под консултантски фирми, защото има посредници, има хора наистина, които консултират. Това са две различни неща. Сега аз ще защитавам това, което е мисията на Дарби, разбира се, защото ние първо, когато дойде един млад човек, никога не му казваме: ето това е каталога, избери. Ние казваме: нека да видим какво ще правиме, какво искаш да учиш, нека да видим какви са твоите резултати, нека да подберем учебните заведения за теб, нека да ти ги дадем, да ти ги структурираме, след това да избереме заедно. Това всичко звучи много добре, обаче има ли контролни органи в България? Министерство на образованието ли е? Защото трябва държавата да контролира в край на краищата, които гледат дали тези консултантски фирми така си вършат работа. Това е въпрос на избор. Как може държавата да контролира, когато човек сам тръгне да си търси? Ето, те търсят по сайтове, контакти с други хора, значи имат нужда от информация. Ние сме за това да ни намерят, да им дадем правилната информация. Той има право на избор, може да дойде при мен и да не отиде с нас, нали? Но трябва да търси, трябва да има тази информация. Ти инвестираш. Това е съдбата на детето ти. Не може да се оставиш така веднага да го решиш. Искам пак да повториш това, което според теб е най-важното. Преди един ученик, младеж, да реши да тръгне за чужбина, трябва да си отговори на кой въпрос? Защо? Защо?
Защо? И това е, защото съм сигурна, че има различна мотивация. На някои просто родителите казват: не дей да стоиш в България, отиди в чужбина, доби добро образование, защото наистина имат това разбиране в България, че все повече и повече на Запад е най-доброто образование. Един въпрос много важен, Евгения, последен. Колко взима един консултант, за да те консултира? Струват ли си тези пари? Аз, когато кандидатствах в Щатите, си спомням, че също събирах мнения от много различни източници. Не си спомням точната сума на тази консултация и мисля, че отново това е въпрос на личен избор. Доверяваш ли се ти на студентите, които са в чужбина, които вече са минали по този път, които могат да си дадат обратна връзка на сайтове като bgstudents.eu или във Facebook на тяхната страница или на други страници, или искаш и едно мнение на човек, който събира информация, на фирма, която събира информация. И тук моля да споменем и тук там, на които аз симпатизирам. Последно само, колко струва една консултация? Зависи за какво. Ако е само подбор на учебни заведения, е 160 лева. 160 Ако иска да ги подбереме за него, за неговата специалност, за неговата държава, за това, което трябва да направим за него. Оттам нататък, когато се подават документи, има вече следваща такса, която е също в рамките на 200 лева. Да. Но важното е, аз пак казвам, защо българи не иска да не плаща за труда на някой? Защото това са специалисти. Аз имам 15 години опит. Защо ще дойдат в нашата фирма и няма да си платят? В крайна сметка, когато ми плащат, това е взаимна отговорност. Аз съм сложила служителите си, които винаги имат новостите. И ние се грижиме първо не да продадем някой университет на детето, а се грижим той да има своята кариера и да е щастлива оттам нататък. Всички фирми да вършат така работата.